Не знам дали, но може би вече сте чули, че може 1.22 да бъде End Update. Но дали вярвате на това? Какво ако ви кажа, че имам достатъчно доказателства, за да мога спокойно да кажа, че End Update наистина може да излезе през 1.22, защото през последните години вече имаме всичко апдейтнато. От планини, пещери, недърът, почти Overworld до вилиджери, структури, дори ендът е бил вече апдейтван един път, ако не знаехте за това, но това беше преди цели 8 години и единственият апдейт, който остава да имаме е End апдейта. Даже всъщност Mojang вече дават подсказки за енда, защото са качили 2 видеа за него. Сега ще излезат на екрана. For this mysterious creature, threats can appear out of nowhere in the dark void. The Enderman is no stranger to danger. Welcome to the End. A land disconnected from space and time. Това видео говори за енда като цяло. Относно дракона и дори ендърмените, и ако видите тази серия от видеа, те имат видео, за което вече са апдейтнали, освен енда. Ще ви пусна второто им видео. There's a monster waiting for us all in the end. A terrifying sky beast that defies description. But if I don't describe it, I don't get paid. So let's give it a go. It's a purple-eyed, fire-breathing... It's a dragon. Well, yes, that's a simpler way of putting it. But the actions of the creature are truly epic. It growls, it flies. Oh, okay, great, yeah. We'll just call the episode The Story of How We Made the Growly Fly, shall we? Също не можем да забравим за първият End Update, който се случи с Combat апдейта. И ако не знаехте, в 1.21 добавиха новото оръжие Mace и може би ще дойдат още Combat неща. Надявам се това да е истина. И видеото да ви е харесало. Ако е така, ударете по един лайк, абонирайте се за канала и до скоро!